Генът е основната единица, на чието ниво се случва естествения отбор. Гените са репликатори и за това са безсмъртни. Предвид способността им да се копират и да носят една и съща информация след възпроизвеждането си. И именно тук идва ред да различим успешните от неуспешните гени. Тези, които успяват да оцелеят, т.е. да предадат информацията, която носят от поколение на поколение. За това ни говори Ричард Докинс в книгата си «Себичният ген». Докинс представя тезата, че естественият подбор действа на ниво ген, а живите същества представляват машини предназначени да осигурят оцеляването на гените. Защото успешните гени са онези, които могат да построят такава машина, която да гарантира запазването им и възпроизвеждането им в бъдещите поколения. Друга интересна идея, която се ражда в книгата, е въвеждането на понятието МЕМ. Мемите, подобно на гените, също се състезават за ограничени ресурси на околната среда. Това са времето, вниманието и паметта на хората, способни да ги запомнят и възпроизвеждат, така че да ангажират все повече хора с тях. Докинс прави тази аналогия, за да покаже, че правилата на дървинизма могат да се прилагат и върху по-широки полета и да останат валидни, но всъщност слага началото на меметиката, която изследва еволюционните модели за предаване на информация в обществото. Ако искате да разберете как гените програмират мозъците ни, каква е ролята на съзнанието, какво е фенотип и как гените строят телата ни, да научите още много интересни факти и най-вече да събудите любопитството си, то Себичният ген е книгата, която ще ви отговори на всички тези въпроси.